Здравейте на всички, аз съм Мак Розали и днес ще направя своята прогноза за месец май за скорпионите. И така, какво ви очаква, мили скорпиони? Ще видим сега с моите прекрасни карти, които държа в ръка. И така, започваме. Само да ги разбъркам. И започваме да гледаме нататък. И така, първата карта, която вада от моята колода, това е ето тази карта. Ето тази карта. Картата, която има предчувствия. Карта, която кара човека, който я изтегли, да си мисли, че някой се възползва от него. Нека да видим какво друго ще се падне нататък, за да ви кажа какво предстои. Това, ето втората карта да ви я покажа. Това, което предстои и което ви кара да имате чувството, че някой се възползва от вас, ще продължи. То няма да спре сега и в тази минута. Нека да видим и третата карта. Третата карта е един подарък. Така, това, което излиза от тези три карти, предсказанието е следното. Вие имате чувството, че някой се възползва от вас. И това чувство не е от сега, то от много време, от дълго време. Мислите си, че близък човек иска да придобие някакви неща от вас, но всъщност това не е така. Човекът, който е до вас, най-близкият ви човек, той ще ви покаже, че вие грешите. Че тези ваши предположения не са такива, каквито са в действителност. Човекът е добър, дори ви е подготвил подарък. Той може да е подарък в смисъл да се разберете, да си изясните отношенията, да ви заведе някъде или пък наистина да ви даде един хубав подарък, който да ви стопли душата. Тези три карти, когато се паднат, имат и едно предупреждение. Внимавайте да не изпаднете в депресия. Но въпреки депресивното ви състояние, съдбата ще ви даде подарък, с който ще можете да излезете от тази депресия. Тази комбинация от карти говори още нещо за всички, които се занимават като мене с съдбите на хората, които са психолози, психиатри, всякакви други мои колеги. Това ще бъде един прекрасен период за вас, колеги, които сте от тази зодия. Така че бъдете спокойни и щастливи. Аз съм Мак Розали и може да ме намерите на по-горе изписаните телефони винаги, когато имате някаква нужда.